Както еврото замени лева, света се промени. Мирно! Еври десни! Еври десни! Еври десни! Точка! Ти успя ли да прочете всичко от конспекта, който госпожата даде? Война и мир на еврото устой. Кати тухлате. Еврото устой! Забрави ли го? Да! Гледай, бе! Тарикат! Да видиме. Абе, враг! Извинявай. Ама ти еврочар ли си? Да, еврочар. Да си смени места, че така ще си пречим, аз дясната пиша. Брат ми, здрасти. Готови си седнете да ги погледнеш, защото ги разбираш повече. Лоша работа. Еврокоцитите са ти много ниски. Евро какво? Абе, белите кръвни телца, бе. Така ми кажи, бе. Трябва да отидеш на истински лекар.